Радиотеатър за младия слушател. Летящия холандец. От нашата. Нито по-хубави момичета. Ей, които с нетърпение ни очакват. Ръкът от корените на норвежки търговец капитан Талан. Вярно ли е, Кормчио, че нашия капитан е страшно богат? Ти, Юнга, си гледай твоята работа за богатството на капитан Талан. Не си грижи. Капитанът си разбира от работата. Ти не е скъперник. Я си отивайте по местата. Онзи облак на хоризонта хищ не ми харесва. Вятърът се засилва. Да, прибирайте стапелите! Прибирайте стапелите! Обявайте. Буря в последния момент. По-бързо с платата! Може да е корабът на летящия холандец. Не се хиви! Господи Исусе Христе, Сине Божи, помилуй мене грешника. Нито един кораб, който е срещнал летящия холандец, не доплува до брига. Ама ти вярваш ли на тия празни приказки, а? Измислени от страхници като тебе. Не говори така. Миналата година, пута на света Маргарита, Господи, от целия екипаж се беше спасил само един моряк. Той разказваше, че към кораба им се насочил огромен буреносен облак. И като се приближил, моряците видели черен кораб с кърво-червени платна на палубата. Няма го. Жива душа! Ей, какво? Призраци ли са управлявали кораба? Така се говори. Призраци, но удавени моряци. Ей, Лучио, кажи, какъв е този летящ холандец? Ей, стари моряци разказват, че вече 100 години по морето да кръстосвал магия самия кораб на холандски капитан. Той бил наказан от небето навеки да се скита по солените води. И в какво толкова е съгрешил? Ей, казва, че бил наказан заради високомерието си. Искал да бъде посилен от вихъра, който му пречил да заобиколи скалите. Наказан е да плува навеки като призрак, докато не победи вихъра. Наказан е не заради своята упоритост, а защото е прокляло небето и земята. Не богохулствайте, сър. Кой моряк не ругае, когато бурята се опитва да го изпрати на дъното, а? И до кога ще се скита така? Оставена му е една малка надежда за изступление. Веднъж на всеки 7 години летящия холандец може да спре на брега, да слезе на сушата и да потърси истинската любов. Ако я намери, ще бъде освободен от проклятието и ще завърши дните си, като всеки почтен човек. А ако не намери истинската любов? Тогава, още 7 години, ще кръстосва морето. Май много ще кръстосва. В наше време да намериш истинска любов е по-трудно, отколкото да намери златно съкровище. Освен ако не попадне на девойка като Сента, дъщерята на нашия капитан. И хубава, и почтена. Хубаво е, но била сгодена за Ерик. Не е сгодена, той се навъртва около нея. Стига приказки. Хай, вървете си в местата. Бурята започва. Thank you.
се стои на вахта? Само за минутка притворих очи, капитане. Нова минутка. А този кораб тук кога е влязал в залива? Кой? Ей този. Много странна форма има. Като от миналия век. Сякаш екипажа го е напуснал. Сър, страх ме. Палубата се появи някакъв човек. Целият в черно. Ей, приятелю! Кои сте, откъде плавате и на къде? Майче иска да говори насаме с вас, капитане. Отивам. Кормчия, помисли, че вие сте летящия. Не споменавайте това име. Ще разрешите ли да ви поканя в моята кают? Да, разбира се. Съкровища. Злато, скъпоценности, перли. Това е само незначителна част от моето богатство. Но то може да стане ваше. Мое. При едно условие. Ако успеете да ми помогнете. Каква помощ ви е нужна? Може да ви се види странно. Но моят случай прилича на онази легенда. Аз също търся верна жена, която да сподели живота ми. Може би вие имате дъщеря. Имам, господин. Ох, прощавайте. Как казахте, че се наричате? Да, нищо. Няма значение. Имате дъщеря? Да, имам. Казва се Сента. Сента ще ви хареса. Тя е хубава и обича морето. Та ще видите скоро. Щом вятърът се обърне, тръгваме. Добре помислете. Какво говорите, капитане? Thank you.
Ми. Слугините казаха, че корабът на баща ти влиза в пристанището. А след него плава още един. Черен, с кърваво червени платна. Да, Дойке. Пак си бледна, момичето ми. Какво ти? Защо все гледаш този мрачен мъж от портрета? Той те плаши още от детските ти години. Не ме плаши. Само ме натъжава. По-добре се вгледай в живите хора наоколо. Виж, Ерик, щом се завърне баща ти, той ще поиска от него ръката ти. Но спри да гледаш този портрет като хипнотизиран. Човекът на него изглежда толкова нещастен. Не биваше да ти разказвам тази история. Всичко това е само една приказка. Летящия холандец съществува единствено в преданията. Сама знаеш, че не е така. Слугините вече ти се присмиват тайничко. Казва, че не обръщаш внимание на хубавия Ерик, защото мечтаеш за мъжа от портрета. Него ли ще вземеш за съпруг? Само ако можех да го спася. Не говори така! Веднага ще го помоля да ми даде ръката ти. И час по-скоро ще се оженим. Не бързай, Ерик. Не искам повече да чакам. Но ти още ли не си махнала този портрет? Сигурна съм, че някой ден този човек ще се появи тук. Кой? Той. Божичко. Само да дойде. Ще го науча аз. Тогава всичко ще се промени, Ерик. Да, всичко ще се промени. И то още днес. Ще отида при баща ти и ще му кажа. Аз съм беден, но работя много и Сента ще бъде щастлива с мен. Ето го! Господарят идва! Виждам го от прозореца. Но той не е сам. О, Боже! С него е човека от портрета. О, Боже! Господи, ако истина молята, дай ми си или вдъхни ми обич, нека аз бъда неговото спасение.
Сента? Не сте? Добре дошъл, татко. А водя скъп гост. Запознайте се. Това е дъщеря ми, Сента. А това е господин... Да. Какво значение има всъщност името? Важен е човекът. Той е чул за теб и искаше да те види. Така, да. Добре. А сега ще ви оставя сами. Аз имам да свърша много работа. Имам. Да. Сента. От години ви очаквах. Вашия портрет чул всичко, което криех от другите. Известна ли ви е моята съдба? Чувала съм историята за проклятието и изкуплението. Сега отново имам възможност да стъпя на суша. Да вярвам ли, че този път съм намерил щастието си? И тази, която ще ми бъде верна. Вече намерихте. Тя стои пред вас и чака. Ще позволите ли да поискам ръката ви от вашия баща? Кой се е разтропал по това време? Аз съм Ерик, капитане. Искам да ви предупредя да се пазите от мъжа, който пристигна с черния кораб. Той може да ви обещава богатство, но Сента ще намери щастието с мен. Тя сама ще реши къде е нейното щастие. А не чухте ли? Не чухте ли какво е станало с още на кораба? Този човек, ако въобще е човек, е летящия холандец. А когато той се появи някъде, винаги някой умира. Не се опитвай да ме плашиш, мили Ерик. Примири се и повече не ми досаждай. Thank you.
Изплаши ме, Ерик. Връщай се вкъщи, Сента. Не разбираш ли, че отиваш на гибел? Не можеш да промени съдбата ми. Отивам там, където щатката ме зове. Не отивай на черния кораб. Ти си омагьосана от портрета. Там те чака само нещастие. Не те обичам, Ерик. Трябва да се примириш с това. Забрави ли, че ми обеща да станеш моя жена? Тогава не знаех, че той наистина ще се появи. Колко лесно нарушаваш обещанието за верност, което ми даде. Върви се, Ерик, остави ме. Бъди проклета. Той също ще разбере колко нетрайна е твоята вярност. А, ето го и него. Вземи я, покълнат моряко. Но само през моя труп. Няма да я дам доброволно дори на смъртта. Живот съм чакала само теб, вярвай ми! Никого не съм обичала преди да те видя! Чакай ме! Спри, Сента! Спри! Ще падеш в морето! Сента! Сента, къде си? Кораба на летящия холандец потъва. Виж, две чайки се издигнаха в небето. Едната бяла, другата черна. И летят, летят право към залязващото слънце. Летящия холандец намери истинската любов. Повече никой няма да види неговия призрачен кораб. Слушахте «Летящият холандец». Радиодраматизация по едноименната приказка на Камил Беднарш от Маргарита Кюркчиева. Редактор Майя Бениеш.
Спектакълът е използвана музика от операта «Летящият холандец» на Рихард Вагнер в изпълнение на солисти с хор и оркестър на Байройтският музикален фестивал под диригентството на Карл Бьон. Участваха Деляна Хаджиянкова, Мария Стефанова, Васил Михайлов, Антон Игенов, Мариус Донкин, Антон Горчев, Николай Антонов, Силви Стоицов, Димитър Иванов. Записът осъществиха Зоя Димитрова, Катя Катева, Силвия Гочева, Пламен Петров и Петър Дамянов.